Добре дошли, приятели, на тези очарователни дами от група Ръб. Говорете, скъпи. Благодарим. Здравейте! Благодаря за активното присъствие на всички. Искам да кажа, че това събиране на жените на Ръб, на група Ръб, има едно символично значение. Аз търсих за себе си онова, което ме свързва с тези колежки и не исках да взема това, което е общо за всички, просто търсих индивидуалното. И разбрах за себе си, че не е младостта ни в група Ръб и творческите ни години от това време. Разбрах, че е нещо друго, което е повече физическо. Има нещо съвсем реално и физическо. И за мен, например, тази изложба е като една сграда. Ние градим нещо между нас си, нещо за обществото в Пловдив, за вас. И разбрах, че с Венета ме свързва една улица. Това е улица Тракия, която е като една магическа пръчица и ние двете живеем в две точки на тази пръчица. Разбрах, че с Надето ме свързва едно ателие на улица 4 януари в Стария град, което сега е една руина, като паметник на нашите неосъществени творчески, не знам, възможности, които все още можеше да бъдат там реализирани. А пък с Моника ме свързва едно старо дървено синьо бунгало с изглед към изгряващото слънце. И затова нещата, които направих за тази изложба, са много физически. Става въпрос за физическото тяло, за физическото ни присъствие в този момент, в този град, в това време, една с друга. И аз да кажа здравейте, благодаря ви, че сте тази вечер тук с нас, да се преживеем заедно събитието. Искам да благодаря и на моите приятелки и колежки за това, че направихме това нещо заедно. Много бях щастлива и много се забавлявахме през цялото време и преди да почнем и като почнахме. И ми хрумна, че може би посланието, което ние една към друга отправяме, може би и към вас, е, че духът е жив. Надявам се да го докажем и е достатъчно само да или да отвориш бутилката, или да потъркаш лампата и от него и духът ще излезе и ще каже: кажи какво искаш, господарю, и ще го получиш на часа. Добре. Аз искам да кажа, че група Ръб е мит, група Ръб е факт, но група Ръб е действителност. И това сме ние, жените на Ръб и жените на Ръба. Всъщност, повода за тази изложба е многозначен. Едно, че нас действително ни свързва от много години едно огромно приятелство, което е самата истина, каквото и да си мислят хората и каквото и да четат по медиите. А другото, което също беше огромен повод за тази изложба, е, че ние я посвещаваме на нашия изключително скъп приятел и колега Колю Карамфилов. А това, което аз съм направила, вие ще го видите. И нека Надето сега да продължи. Добър вечер и от мен. След малко ще видите изложбата и предполагам, че повечето от вас ще се уверят, че това е една игра на формата. И една много забавна игра на формата, която може би ще придаде удоволствието, нашето удоволствие. Това, с което сме работили, с което сме измисляли и правили тези неща, ще го усетите и ще ви бъде забавно и на вас. И
Мисля, че няма нужда повече да разпалваме любопитството ви. Изложбата ще бъде открита след малко, за да я видите, но преди това трябва да довършим откриването. По една делфица на всеки. Те не са от народа. Не само ви раздам. Аз мисля, да ти бих добро. Няма зле. Заповядайте, изложбата е открита.